започвам с грешки, наши грешки. Не искам да казвам, че сме перфектни. Нищо перфектно няма в този свят, честно да ви кажа. Ако не го знаете, ще го осъзнаете рано или късно. Затова искам да ви дам този съвет, да ви кажа за тази история, за да знаете какво правите, ако някога се занимавате с предлагането на продукти, услуги или каквото и да било. Клиент поръчва стикер на Мерцедес. Човек си иска емблемата на Мерцедес да си я залепи тук, всичко точно окей. Обаче какво се случва, понеже комуникираме с повече хора, ние му изпращаме стикер, на който изображението Орлов няма нищо общо с Мерцедес. Какво правим в следната ситуация? Вместо да не си дигаме телефона и да се радваме, че човека вече си е платил и е получил каквото и да било, това няма как да стане така. Няма как да се скриете и да най-малкото ето както виждате, аз се показвам. Сега дали аз я предлагам тази услуга, дали не, дали просто рекламирам стикерите, това без значение. Просто аз не мога да се покажа отпред и да ви гарантирам за нещо, което всъщност не е така. Затова какво направихме? И всички бехме доволни. И сега ви го казвам да знаете, че най-добрият клиент не е този, който сте успели просто един път да му подадете нещо. А най-добрият клиент е този, който се връща при вас и ви препоръчва. Тоест казва една добра дума, аз си поръчах, сгрешиха, обаче оправиха си грешката. Така се прави.